Заповядайте, господин Зарков. Благодаря ви, господин Председател. Уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Министър. Въпросът ми е провокиран от жалба на собственици на имоти в местността Капаклийка, Русенско. Капаклийка, господин Председател, е едно тихо място в Русенска област, където хората ползват за отдих. Там има вилна зона. За съжаление обаче, ако впишете в интернет местност Капаклийка, първите няколко десетки информации ще бъдат за обири и вандалщина и порутени, украбени къщи в тази иначе красива местност. Това пречи естествено на хората да се възползват от собствеността им. Многократните им сигнали, жалби и заявки към Първо районно управление на МВР в Русе до тук не дават резултат. Трябва да знаем, че много често извършителите са известни. Понякога дори те са заловени в момента на грабежа от самите собственици и заведени до районното управление. Дни по-късно обаче същите тези хора нагло демонстрират своята безнаказаност и дори заплашват със саморазправа законните собственици, сигнализирани за техните грабежи. При мен постъпиха писма, които са изпратени също и към вас, господин Министър, в които ясно е описано как тези хора заплашват, че ако се зададе сигнал срещу тях, ще има последствия и последствия, за съжаление, наистина има. На следващия ден хората намират ножове забити във вратите или поредната порутена къща. Затова, господин Министър, моя въпрос е: какви са причините органа на реда в Русе да не успяват да предотвратят и да накажат редовните набези на тази местност и какви мерки ще предприемате в защита на имотите и на техните законни собственици? Благодаря, господин Зарков. Господин Министър, имате думата за отговор. Благодаря, уважаеми господин Председател, уважаеми дами и господа народни представители, уважаеми господин Зарков. Местността Капаклийка или Одялник, село Пиргово, се намира в район 9 и 10 км на главен път 1-5 и представлява вилна зона. Сигурно е тихо и спокойно. Съставена от голям брой малки къщи с големи дворни лозови масиви, от които само малка част са постоянно обитаеми. Районът е отдалечен от други населени места, квартал Басарабово, село Пиргово и село Мечка, което през годините е било по някакъв начин предпоставка за извършване на кражби на вещи от тази вилна зона. Местността Капаклийка е с висока степен уязвимост, влияние върху възможността на органите на МВР да противодействат в пълна степен за извършване на престъпленията, оказва допълнително още два фактора. Незаявяване в полицейското управление на извършени престъпления и често потърпевшите не опазват от външно въздействие вместо происшествията, които се явява пречка при търсенето на годни дактилоскопски следи, както и невъзможността да се предоставят индивидуални белези за отнети вещи. Това впоследствие прави изключително трудно, знаете, намирането предмета на престъпление и други следи. В изпълнение на план за противодействие на конвенционалната престъпност, както и въз основа на непрекъснат анализ на криминогенната обстановка на слабо населени места, в областта дирекция на Министерството на вътрешните работи в Русе, заедно с специализирано звено контрол и охрана на обществения ред към община Русе, е изградена система от засилено полицейско присъствие не само в тази местност Капаклийка, но и на други подобни населени места в рамките на обслужваната територия. Планираните и изпълнявани мероприятия дават положителен резултат за засилване на чувство за сигурност на живеещи и собствениците на имотите. Според нас, в периода от януари до 16 ноември тази година на територията на местността Капаклийка, или известно още Одялника, както казахте, Одяланик или Одялник, има регистрирани две кражби от имоти. Две кражби от имоти, както и две образувани досъдебни производства. Има установен извършител по едно от досъдебните производства, който е привлечен като в качеството му на обвиняем. В областната дирекция на Министерството на вътрешните работи Русия не е постъпвала информация и не са депозирани жалби от потърпевши, които да са подлагани на тормоз или допълнителни, освен тези посочени кражби, след заявяване на престъпление в Първо районно управление на областната дирекция. От началото на 2017 година до момента няма регистрирани престъпления по член 198, това е кражби, на посочената територия. Така че моят призив, завършвам с това, е: ако всичко това, което вие изложихте, аз не се съмнявам в него, по някакъв начин да стига
казват, има заплахи. Аз допълнително след това, което чувам сега, което казвате тук, ще възложа такава проверка. Заплахи от кого, само ако може да уточните. Допълнително да проверим защо те хора, ако вие твърдите и това е верно, както казват хората, защо те не стигат до полицията. Не мога да повярвам, че полицията няма да реагира и тя ще ги заплашва или пък по някакъв начин ще въздейства. Но и това ще проверим. Благодаря. Благодаря, господин министър. Господин Зарков, ще ползвате възможността за реплика. Заповядайте. Уважаеми господин министър, уважаеми дами и господа народни представители, благодаря ви за сериозното отношение. Заплахите не идват, нека да се уточним, от полицаите, на които са се оплакали, а от онези заловени от самите граждани хора, когато грабят, залавят ги, водят ги в районното, там се образува това, което трябва да се образува, след което същия този човек минава с колата си и с местността, размахва пръст и казва, ще видите какво ще ви се случи. И то се случва. Това е. Жалба пред мен има, мога да ви я предоставя, от 8 септември тази година, от 7 от собствениците, които са описали вътре и отношението, което са получили от полицаите, на които са се оплакали. Но аз разбирам напълно колко е трудно това, което се изисква и на какво напрежение са подложени и полицаите, които най-вероятно искат да помогнат. Тези къщи не са постоянно обитаеми факт, това прави трудна тяхната защита, но това е именно смисъла на една вилна зона. А собствеността на българския граждани трябва да бъде защитена навсякъде и по всяко време, въпреки че е трудно. И не говоря за случаите, когато е трудно разследванията. Говоря за случаите, когато човекът е хванат с ръцете в кацата с мед, както ако позволите образно да се изкажеме. И тук си заслужава да се замислим, господин министър, и вие, и ние от своя страна, защо органите на реда не успяват да респектират онези ноторно известни вандали, които тормозят понякога вход, понякога село, понякога вилна зона, за които всички граждани знаят, които често се оказват в районното управление по един или друг начин. Каква е причината да не успяваме да им вземем страха на тези хора? Законодателна ли е? Организационна ли е? Финансова обезпеченост и ресурсна ли липсва? Но трябва да се замислим по този въпрос, защото често под общото наименование битова престъпност всъщност се крие едно малко малцинство на така наречените дребни престъпници, които извършват големи поразии. Благодаря ви, господин Зарков. Господин министър, възможност за дуплика имате. Заповядайте. Благодаря, господин председател. Господин Зарков, сигурно мога да ви отговоря по-общо, както ви искате в момента и стана дума. Аз ви предавам следното. Давате ми жалбата, аз го проверявам. Това нещо стига до всички от оперативките надолу, като превенция. А за другото, по-голямото, ако слушахте внимателно, сигурно го направихте, там аз ви казах, две досъдебни производства. Защо няма осъдени? Защо да не отивам натам? Но ние се стараем да направим нашата част от задачата. И ще бъдем все по-старателни в случая, давате ми, проверявам го лично на вас, ако искате от тази трибуна, ще ви отговоря за резултата.